Здравейте с прогнозата за времето на TV+. През днешния ден облачността над страната ще бъде по-често значителна. На много места, главно в Западна и Централна България, ще има превалявания. Минималните стойности ще са между 11 и 16 градуса, максималните ще останат без съществена промяна и в повечето места ще са между 22 и 27. На Черноморието облачността ще бъде променлива, по-често значителна, но валежи са малко вероятни. Там ще духа слаб вятър от запад и югозапад. Предимно значителна ще бъде облачността и в южната половина от страната. Превалявания се очакват в най-южните и югозападните райони. Дневните стойности там ще са от 23 до 27 градуса, в София около 23. Над планините облачността ще е по-често значителна и на много места в масивите от Западна България ще има валежи от дъжд. Ще бъде ветровито с умерен и силен западен вятър. Над Западна Европа и на много места на Скандинавския полуостров ще има превалявания. Фронтална система ще преминава през Прибалтика и Централна Европа и на много места там ще вали дъжд. На Пиренейския полуостров валежите ще са интензивни, значителни по количество в Южна Испания, докато на Централното Средиземноморие ще има по-съществени разкъсвания на облачността. У нас в понеделник времето ще остане без съществена промяна, на места ще има превалявания. Във вторник ще бъде доста ветровито, а с вятъра ще нахлува студен въздух. Облачността ще е предимно значителна, на места отново ще превали, като повече ще са валежите в югоизточната половина от страната. Дневните стойности ще се понижат чувствително. В сряда вятърът ще отслабва, а облачността бързо ще намалее над почти цялата страна до предимно слънчево. Четвъртък денят ще започне с слънчево, почти тихо и хладно време. Такава е нашата прогноза. Желая ви хубав ден!